Добре ли си? Да светна ли малката? Не, дей. Не мърдай, моля те. Същия съм. Да, отново. Успокой се. Искаш ли да ми разкажеш? Готова ли си да светна? Не, още не. Ако искаш, няма да говорим. А защо да не говорим? Ти сигурно си мислиш, че съм свикнала с това. Колко нощи станаха. Змиите, малки, големи, пълзяха навсякъде. С хиляди. Изпълваха всеки ъгъл на стаята. Пълзяха дори и по цялото ми тяло. Дори и ти беше змия. Моля те, светни лампата вече. Изненадана ли си? Всеки път едно и също. И винаги съм убедена, че ще видя змия. Виждаш колко абсурдно е всичко това, нали? Не можеш ли просто да забравиш? Довери ми си и всичко ще се оправи. Знам. И доктора ти каза същото. Когато имахме проблеми, теб те беше страх от мен. И въпреки, че всичко мина, ти продължаваш. Не го правя нарочно. Но продължаваш. Помниш ли, когато поисках развод и ти казах, че не те обичам? Ти ме намрази, но не искаше да ме пуснеш. Намрази мен, намрази и Хелън. И тази омраза си остана с теб. Не мисля, че мога да те мразя. Но виж, онази. Не дей така. За мъртвите само с добро. Дали аз не я докарах до там? Тя си беше такава. Чувствителна и емоционална. Даже леко нестабилна. Вината там не беше твоя. Знаеш ли, много те обичам. И никога няма да те пусна. Аз и не искам. Само ми помогни. Спокойно. Винаги ще съм тук. Знаеш ли, май си прав, ще отида на друг психиатър. Тези сънища. Да, май нещата наистина се влошават. Вече всяка вечер. Почвам аз да се плаша. Ако тези кошмари продължават, като нищо ще ме заколиш самия. Никога. Но нека не говорим за това. Обещавам, повече няма да се случи. Дано си права.